Здравейте на всички в каналът ми. В това видео ще ви направя една бърза обиколка из новият ми фитнес, домашен фитнес версия 2.0. В предишната квартира имах от 22 година пак фитнес оборудване, но се наложи да го продам. Сега вариант 2 е доста по-компактен и по-функционален и доста по-евтин, поне за момента. По-компактен е, защото цялото това нещо може да се прибере и да се сгъне, както виждате всичко е модулно. Основата на този фитнес е този рак Fold 500 на Decathlon. Една от основните му функции е, че може да се сгъва, този щив се изтегля, лоста се дърпа надолу и тук в центъра виждате тази ръкохватка се хваща и се издърпва, целият рак се сгъва на две и от 120 см става около 50 см, което позволява много лесно да бъде прибран в някои от ъглите и да не пречи, да не взема място. Това е една от основните разлики спрямо предишното оборудване. Старият рак не можеше да се сгъва, веднъж сглобен си стоеше на място и вземаше цялото това място. 160 на 220, това е за да може да се ползва пълноценно, заради лоста, който е 220. Но след като се сгъва целият този рак, не е нужно това място да се взема постоянно, а само като се ползва, така че след тренировка това нещо ще се сгъне и ще се прибере в килера и няма да взема абсолютно никакво място. Така, това е основната разлика спрямо стария фитнес. Иначе ракът с рейтинг 200 кг на тези куки. Местят се през 5 см, има дупки през 5 см, разграфене през 10 см. Тук виждате модула за кофички, също от Decathlon. 95 лева не е супер ефтин, но елиминира нуждата от отделна успоредка и съответно не взема никакво допълнително място. Кофички могат да се правят в самия рак. Може също така, естествено се махат, всичко, както казах, всичко е модулно. Махат се, могат да се регулират по височина, могат да се сложат долу да се прави лице и опор, могат да се сложат горе да се правят набирания, успоредни набирания. В тази си част са около 60 см, тук са 50 см широки. Друг модул, който си взех от Temu е този Landmine Attachment за гребане с теж щанга и други подобни упражнения. Decathlon също продава такъв модул, който се закача тук, но той е доста по-скъп. Този е около 35 лева, техният пак към 100 лева. Това, както казах, е 95 лева. Самия рак е 460 лева, не е много ефтин, но прецени, че си струва заради функцията за сгъване. Така, тук виждате една ръкохватка от Temu, която имам две такива. Ползвам ги, за да се набирам с успореден хват. Тясно, нали, тъй като може да си регулирам ширината. Така, тук виждате модул скрипец. Това е някаква китайска макара, не помня откъде я взех. Имам също от Decathlon една доста по-хубава макара, но дойде преди 2-3 дена, още не съм е сложил. Трябва да развия този болт, тази гайка всъщност, за да вкарам въжето тук. Това въже иначе е декатлонското. Долу виждате пина, на който се редат тежестите. И това общо взето за рака. Така, подовата настилка са отделни каучукови плочи 40 на 40, 3 см дебелина. Около 9 лева струваше едната плочка. Предпочитам да са модулни, както казах, всичко това се сгъва и се прибира и не остава нищо. Така, лежанката е декатлонската, имах и същата в стария фитнес, но тази взех от OLX за 180 лева, състоянието е като ново. Decathlon редовната и цена е 280 лева, така има
Регулира се от минус 15 до плюс 80 градуса. Пейката също се регулира на две нива. Може да се прати, има и приставка да се прати коремни преси на нея. Така че е мултифункционална тази пейка. Доста струва си за тези пари, за които я взех. Тук виждате две ръкохватки за дъмбели. Ръчна изработка са, не са фабрични. Пълни са с цимент. От заварчик в OLX си ги поръчах. Останаха ми от стария фитнес. Тук виждате част от тежестите, 4 петици, 2, 2,5 и 1,25. Също от стария фитнес ми останаха. Ползвам ги. С тях си тварят дъмбелите около 15 кг. Малко са ми, трябва да си взема още поне 2 петици, за да мога да тренирам по-тежко бицепс и трицепс. Така. За скрипеца казах, виждате част от тежестите. Така, всичко останало отиваме в килера. Всичко останало е прибрано тук, метър на метър заема този килер. Това са останалите тежести. Ефтини китайски тежести са тези сребърните. Аз ги бойдисах с сребърна боя, понеже бяха в много лошо състояние, мръсни, надрани, както виждате все още изглеждат зле, но 100 кг ги взех за 90 лева, което е много добра цена. Стандартната цена на тези ефтини китайски гумени тежести е 4 лева килограма, ако ги вземете нови. Смятам, че това са тежести да се тренира с тях, не да си ги гледаме и да им се радваме. Така, тук си взех едни малко по-добри бъмпери, пак са гумени. Втора употреба. 4 лева килото, значи 160 вата. Така, 90 и 160, 250 са ми излязоха тези тежести. Сега другото важно нещо, лоста. Нормален лост, нищо особено. Спорт депо 180 лева на промоция. Регулярна цена 250 лева. За 180 си струва, за 250 може би не е чак толкова. Реших да не се изхвърлям този път с скъпи лостове, маркови. Дали ще издържи 250 кг, колкото го дават, не знам. Няма най-вероятно да стигне до толкова. Евентуално ще го апгрейдна по-нататък. Така, тук имам един крив лост, 45 лева с доставката от OLX. Active Gym. Чисто нов беше, дойде си в опаковката. Просто за тази цена не издържах и го купих. Тук има едни подложки от пяна, които взех първоначално, но естествено не ми харесаха и ги смених с каучуковите. Ползвам ги от време на време, но ако не трябва да изпускам нещо тежко по пода, но като цяло са ми резерва. Така, тук имаме едни раймаци от Тему си поръчах. Полезни са за скрипеци, за други такива неща. Това ми е стария тренировъчен колан. Тук има малко ластици. Останали от преди, някои са от Тему. Тук имам един foam roller от преди. Две метални щипки за лоста. Тук виждате предпазителите за рака. Малко по-дълги са, около 20 см. Така. Тук имам някои ръкохватки за скрипеца, единични ръкохватки, въже, успореден хват. Тук един foam roller. Не, това е колелце за корема, foam roller, пад. Тези държачи за дъмбели ги взех, но не съм ги ползвал още, тъй като вкъщи все още нямам достатъчно тежести да си тваря тежко дъмбели за преси. И общо взето това е. Както виждате, всичко е компактно и не взема никакво място, затварям вратата и не се вижда, че имам фитнес. Цялото това оборудване просто се при приключване на тренировката, цялото това нещо се прибира и не остава нищо, освен рака, който е сгънат в един ъгъл и си стои там и не пречи.
Аз лично съм много доволен от това оборудване. Излезе ми под 1500 лева, но само защото намерих супер изгодно тези ефтини тежести. Тези ръкохватки ги взех от Тему, забравих да кажа, 25 лева. Тази макра от Декатлон ми излезе без пари с ваучер, иначе 19 лева. Това е общо взето. Не мисля, че може да се спести много, може да се спестят 200 лева, ако се вземе по-ефтин рак. В момента даже гледам, има ракове по 100-150 лева, ако не държите на функцията за сгъване. Но това е като цяло. Ако имате желание да си направите нещо подобно вкъщи, надявам се това да ви послужи като някакво ръководство. Какво да вземете и какво да гледате. Може да се правят изцяло пълноценни тренировки. Тук културизъм, бодибилдинг, калистеника, трибой. За кросфит не е много подходящо, но за всичко друго става. Да, няма машини, но не са и необходими, значи мога да правя абсолютно всички базови упражнения, които се сетите. Лежанка, клекове, всякакви видове лежанки, рамени преси, всякакви видове набирания, кофички, гребания и така нататък. Трицепс, бицепс, рамо, каквото се сетите. Наличието на подобно оборудване е много полезно и приятно. Това не изключва естествено възможността да се ходи и в фитнес зала. Но аз лично държа да си имам вкъщи оборудване, така че да съм независим от залите. Да не се бутам, да не чакам за тежести и така нататък. И това е общо взето. Надявам се, че ви е харесало. Както виждате, трябва ви само един килер, в който да съберете всичко, не взема място. И 1,60 м на 2,20 м, за да се тренира пълноценно, след което всичко това се събира и не взема никакво място. Това е за сега, надявам се, че ви е харесало. Подкрепете каналът ми, абонирайте се, ако имате и вие някакъв домашен фитнес, поделете какво имате, какво бихте си взели и така нататък. Аз лично бих си взел още някой друг специален лост, примерно малко тежести още за дъмбелите, но като цяло не ми липсват машини или скрипци и така. Това е за сега, да не удължавам прекалено много видеото. Надявам се да се видим скоро. Чао за сега.